Апартамент. Кой живее там? Майка ми. Ага. Майка ми, да. Аз не знам, да. Не знам нищо. Те ме върнаха, защото е запушено. Тя възрастна ли? 90 годишна. Сама живее? Да. Седми етаж, кой беше? Не знам, не знам. Но той си наше каше. Жилището е приписано на внука й, което го знам, де. И той не е в България. То си сина и тука. Дето я там беше, дето пушиш. Възрастна жена? 34-та година. Прейте сметка, коя година е. На колко години? Нещо за пожара? О, нищо не знам. Аз не знам какво е станало. Печка ли си оставила? Не знам, не знам подробности. Сина й не ще ли да говори? Той още е в шок. Да.
Не знам какво е станало вътре вече. Не знам. Тя... Аз го питах преди една седмица, как е майка ти, и той ми казва, много е зле. Ма какво е много зле? Тя не беше добре жената. Те носиха храна в къщи. Не знам. Подробности не знам. Апартаментът поставен, поставен. Дари си живи до Дарито, значи тристаяни. Щом Дарито е до него, тристаяни е жилището.